приятно да влезеш, да го срещнеш, да можеш да говориш с всеки един. А не да питаме, взе ли парите или не взе парите. Какво става с задния двор? И нашия задния двор, мисля, че е почистен. И продължава да се усъвършенства. Докато минаваше в няколко мача подред Локомотив Пловдив, така според мнението и на специалисти на ФМВ бе ощетен, не последва никаква реакция от страна на Локомотив. Предполагам, вие сте били наясно, може ли клуба да промени в някакво бъдеще политиката си, да бъде по-агресивна, когато отбора ощетява? Защото имаше доста такива ситуации. Значи аз много пъти съм го казвал, един матч е 90 минути. Един съдя, ето и сега влезах и ги поздравих. Значи аз няма... Всеки съдя греши. Всеки прави грешки. Сега, дали са целенасочени или не са, само той си знае. Но матчът е 90 минути. Ето, ние ако бихме вкарали остерия доспът. Остерия доспът. Единият гол да беше влезъл, един гол да беше влезъл, нещата се обръщат. Обаче, тук в Локомотив каръка е жесток. И знаете ли защо го има каръка? Аз вече се убеждавам. Защото има една група локомотивци, които сега Крушарски го гледат като малумник и гледат как да го да му подлеят вода, да го изгонят. Другата гледа Акрапович, защото Акрапович ще влезе да играе. Тук този клуб спряха дразгите. Спряха дразгите. И все още обаче има на такива тънки нишки, в които мога да опърне струната. И това нещо влияе на надолу. И мисля, че това не се усеща. Аз бях на 13 000 км от тук и го усещам 6 месеца. Сега тук, като идвам, пак го виждам. Значи момчетата вътре се изяждат обувките. Това значи, че има стръп. Това значи, че ги боли. Не да ги боли, както ги болеше преди 2 години. Защото преди 2 години имаше и танци в съблекалната след загуба. Имало е, аз съм ги видял, имало и танци. А сега има спортна злоба. Спортна злоба. Тази спортна злоба, тя ще донесе своя резултат. Ще видите плейофите, ще се получи това, което ние очакваме. Защото съгласете, че тия 3 мача, които са, те са мачове само за тренировки. Нищо не зависи от тях. Аз очаквах, че поне ако имаше класиране, точките да се гориме за точки, да, ама то биеш последните 2 мача и отиваш да играеш за Европа. И ако бием и Левски, както мисля, че може да стане. Защото по всичко личи, че Левски ще е отбора, който ще играе за Лига Европа. Ма ние, Левски има малко страх от нас, нищо, че мина доста време. В момента има ли футболист в Локомотив в този отбор, който ви така ви прави най-силно впечатление, който ви е любимец дори като игра? Аз любимец нямам. За мен всички са едни и същи. Значи за мен е любим целият отбор. Когато отбора има резултат и когато прави това, което трябва да прави, значи не мога да кажа, че момчетата не дават по момента всичко от себе си. Това, че няма голове. Аз го видях и в братска Аржентина. Там матчът е 90 минути сила. 90 минути сила. И резултатът, както казаше колегата Галов, има дъжд от голове, но резултатът е все още 0-0. И там резултатите са 1-1, 0-0. Значи, Всичко е, има и резултати, 6-0. Зависи от деня. Аз не виждам някой да каже сега,
да се изправи да ми каже, че в момента Локомотив няма отбор. Не виждам такова нещо на терена, не се вижда. Кога Локомотив е играл 80 минути? Да, се питам. 80 минути игра, движение, гонене. Има ли? Има го. Значи ще си дойде и другото. Ще си намериме голоджията, ако не, ще го направим. И въпросът се решава. Значи това не става с магическа пръчка. Първо трябва да се обиграят, да има спокойствие и всичко си дойде на местото. Тези три мача последните, двата мача последните, те ще покажат истинския Локомотив. Липсва ли фигурата на човек като Мартин Камбуров? Много се изговори за тази тема, но той вкарваше, беше и силна личност в съблекаването. Сега аз искам тези месеци да ви попитам нещо друго. Знаете ли колко герои на социалистическия труд има в България? Знаете ли колко хора са направили тая България да е велика? Знаете ли? Значи, дайте да спреме с легенди. Навсякъде в България има легенди, но те си седят на мястото, взимат си своята пенсия и си гледат старините и живота. Значи Мартин, да, голъче, никой не мога да го отрече. Никой не може да го отрече. Но аз да съм казал нещо против него до сега, няма и да кажа. Няма и да кажа. Просто всеко нещо си има своето време, своето отношение и ако иска, да дойде, да ни каже къде съм грешил, ще му стисна ръката. Аз съм машкар, не съм някой, който се крие от и ме е страх от нещо. Така че, дайте да спреме с спекулациите, дайте да спреме. Мартин е бил работник на Локомотив, когато аз съм бил тук. И всеки един от тези момчета ми е работник. Той работи в моето предприятие. На някои хора не им отърва, като кажа предприятие, но обаче това е действителността. Това е действителността. Това е живота. Няма друг начин. Ако иска някой да управлява, трябва да дава с приказки, с суперлативи, с четки, бананарки. Няма как да стане. И дайте да спреме Мартин, той си играе в Берое, да нов кара 252 гола, пожелавам му ги да стигне Петьо Женков. Пожелавам му ги. И никога не съм казал нещо друго. Винаги съм му пожелал здраве и успех. А към мен има малко по-друго отношение. Но аз съм над нещата. Аз съм от стара коза яре и знам къде да се наведа и къде да се изправя да посрещна удара с достойство. Толкова помия се изля против мене. Некой да е чул, некой да е видял лошо отношение от моя страна. Не, няма и да види. Няма и да види. Просто нещата са такива, каквито са. Нещата се случват и с мен, и без мен. Ако някой ми каже на кой е тази дума, първ, кой я каза тук? Локомотив го е имал и ще го има. С мен и без мен. Това да сте го чували от моите уста преди 3 години, когато започнаха първите нападки, първите атаки. Или не сте го чували? Значи Локомотив е институция. И тази институция заслужава уважение от всеки един човек. Независимо как се казва той. Защото Локомотив е допринасял за много неща, които са се случвали в тази държава.
Няколко думи на феновете, така за финал. Значи ние с феновете си говорим, аз не се крия от тях. Нито пък ние си имаме с тях разбиране. Значи боли ги и мен не боли. Също и мен не боли, но трябва да приемем действителността. Приказките ще изпаднем, това го знам от 3 години ми се говори, с този отбор ще изпаднем. Така ли, бате Янко? Бай Митко. Бате Митко. 3 години се говори, че този отбор ще изпаднем. 3 години. Все изпадаме и все не мога изпаднем, а остара. Аз не мога да разбера. Аз ли съм толкова силен или отбора играе? Значи те, разбирате ли, това исках да ви кажа в началото. Просто тук всичко ще си дойде на мястото. Който всява негативизъм, няма място на тази трибуна. И пък най-вече до мене. Аз съжалявам, че съм малко краен, но 6 месеца ми беше достатъчно време да се избистря кухата картуна и да си тура мислите наред. Да си тура мислите наред, да тръгна да си върша работа сам, за да мога да доведа нещата до край. Защото вие казвате, всичките питате, имаш ли пари? Да, за този бюджет имам пари. Но за високи цели пари ще има. Пари ще има и не очаквайте друго да чуете, освен позитивните неща, които се случват, аз да ги толерирам. Нищо друго, освен толерация, няма да очаквам тук. Винаги ще влизам при момчета и когато падат, и когато бият, ще споделям болката и радостта заедно с тях и заедно с феновете, но ние нищо не сме загубили. Ние сме в първа лига и ще бъдем в първа лига дълги години. Дълги години. С новата селекция, с новото действие, значи до година мога да говорим малко на по-друго нещо, защото аз съм сигурен, че до година колегите от Ботев малко ще се замислят, когато играят с нас, а не само те. Нашият отбор почти е разбен. Нищо друго да имате? За да довършим, на 6 момчета им сичат договорите. Кога ще стартират ли преговори с някой от тях? С Акрапович ще говорите ли? Не, аз ще ги чакам да дойдат да ми се молят за работа. Какво да ги чакам? Аз какво да говоря? Значи те имат нужда. Те имат нужда и... Аз ще ги изчакам да дойдат те да ме търсят за работа. От другата седмица почваме да си вършим работа. Аз една част съм говорил, другата част предстои да говоря, защото това, което го има в България, всеки да иска да говори с главата, просто скоро време ще изчезне. Има си йерархия, която трябва да се спазва. И тази йерархия, това ще е последният път, в който аз говоря. Моята работа не е да говоря надолу. Моята работа е да осигурявам, което трябва, да контролирам, защото все още не съм намерил човека, който да гледа и да върши това, което трябва да върши, и не трябва да се случат. Другата седмица ще видите резултата и за това.